Видеоклип ще се запознаем ще поговорим за българската червена чушка и по-специално за българската червена капия. И по-специално защо тя е най-богата на витамин С от всички останали червени пиперки в Европа и в света. И е много по-богата на витамин С от плодовете, които са най-богати, всъщност тропичните плодове, които са най-богати на витамин С. Но преди това да се познаем изобщо да представим българската червена чушка или българската червена капия. Тя има особено значение в България, както в кухнята, така и в културата. Значи тези чушки, червената чушка е пренесена в Европа от Америка през 16 век, а в България тя се разпространява масово в 19 век. Като тя се превръща в една от основните зеленчукови култури в страната. Значи тя е символ на българската кухня. Използва се почти във всяко ястие, като боб, лютеница, пълни чушки, чушка бюрек, сушени чушки, чушки за сърми и така нататък. Тя се използва също и за червен пипер. Сушена и смляна, тя е една от най-разпознаваемите подправки в България. В народните традиции тя се използва също и за украсяване по празниците. Като я виждаме много често закачена по стрехите на къщите за сушение. Значи България е с дългогодишни традиции в производството на пипер, особено в Тракийската низина. Там е най-богата на витамин С. Като говорим особено за куртовската капия. Куртовската капия е нейното име идва от Куртово Конаре, което е село в Тракийската низина. И тя е пиперката, която е най-богата на витамин С. Те се използват, българската чушка се използва както за прясна консумация, така и за преработка, като правене на лютеница, консерви, подправки и така нататък. Значи, здравословните качества на червената българска пиперка са това, че тя е богата на витамин С, дори повече от лимона и портокала. Съдържа каротиноиди, които придават червения цвят на пиперката и нейното антиоксидантно действие. Тя е добър източник на витамините А, Е, К и Б група, както и минерали като калий и магнезий. Значи традиционни български ястия с българската червена чушка, това са пълни чушки, които са постни, пълни с ориз, пълни с каймай ориз, не постна, пълни с боб, чушка бюрек, лютеница, която е масова в България и това е най-добрата лютеница изобщо. Никъде другаде не се прави лютеница като нашата. Сърми с сушени чушки, печени чушки, чушки с боб и яхния и така нататък. Значи сега вече можем да поговорим за червената чушка като един от шампионите на витамин С в природата. Тя съдържа много често дори повече от цитрусите. Но съдържанието на витамин С в българската червена чушка варира според сорта, условията в страната, където се отглежда. И ето сега тук ще направя едно сравнение. Като българския сорт червена чушка, капия или куртовската капия, нейното съдържание на витамин С е от 150 до 220 мг на 100 грама прясна чушка. В Испания червените чушки, отглеждани в слънчеви райони, съдържанието на
Витамин С е между 150 и 190 мг на 100 грама, като тя се използва често за пушен пипер и за пименто. В Унгария също се отглежда чушка, червена чушка. Тя се използва за сладък и лют пипер и съдържа от 120 до 160 мг на 100 грама. Значи при сушението трябва да знаете, че чушката губи около 50 и 60% от витамин С. А също и при термична обработка също губи около 60, до 60% от витамин С. Затова чушката е хубаво да се консумира прясна или леко припечена. В Турция също се отглеждат много червени пиперки. Това в Егейския Анадолския регион, но там съдържанието на витамин С е от 140 до 180. Ето вижте, нашата българска капия стига до 220 мг на 100 грама. В Мексико там сортовете, местният сорт червения халапеньо е между 100 и 130 грама на 100 грама. Това ще рече, че българските червени чушки са най-богати 100% на витамин С от всичките чушки гледани в Европа, та дори в света. Значи сортовете българска чушка, това е куртус, като можем да направим едно сравнение с съдържанието витамин С на червените чушки, които се произвеждат в България, като най-добрата това е куртуската капия, което сорта е селектиран в района на Тракийската низина и по-скоро в Куртово конаре. Тя значи, за да добие на максимум съдържанието на полезните вещества, тя трябва да бъде озряла, хубаво озряла и съдържа съдържанието между 150 и 220 мг на 100 грама витамин С. Значи, куртовската, значи другата е червената шипка. Червената шипка, те са по-дребни чушки и съдържат между 160 и 200 мг. Пловдивската капия, тя е между 150 и 190 мг на 100 грама. Тя е поранен сорт, също месец сладък. Използва се за пълнене и консервиране. Сиврията, тя е по-тънкостенна, често лютиво полуостро, но и с по-ниско съдържание на витамин С от българската капия, но е богата на аромати. И другата е биловското сърце. Значи сиврията съдържа между 120 и 160 мг, а биловското сърце съдържа от 140 до 180 мг. Значи другото, което можем да споменем също, е да сравним, да видим плодовете колко. Различните видове плодове колко съдържат като витамин С. Значи, пак ще споменем, че българската червена чушка съдържа от 150 до 220 мг на 100 грама витамин С. Кивито, което е много добър източник на витамин С, съдържа от 90 до 100 мг на 100 грама витамин С, а портокала съдържа само от 50 до 60, което портокала е класически символ на витамин С, но реално е с доста по-ниско съдържание на витамин С. Лимона, който също е богат на лимонена киселина, има и витамин С, но той съдържа между 40 и 50 мг. Ягодата от 55 до 60, сезонен плод, а ябълката от
8 до 10 мг. Тя е сравнително бедна на витамин С, но и богата на много други полезни за организма вещества. Това е в общи линии. Значи, другото, което трябва да знаете, че причината за богато съдържание на витамин С в червената чушка, която се отглежда в България, се дължи на няколко фактора. Едното е климата, което е основното. България има слънчево и топло лято, което благоприятства натрупването на витамини и антиоксиданти в плодовете. И другото нещо, което трябва да се има в предвид, са големите температурни амплитуди между деня и нощта в някои райони, като например Тракийската низина. И те стимулират натрупването на витамин С. Другото нещо, което е почвата. Почвата в Пловдивско, Пазарджишко, Сандански, те са алувиални и канелени горски почви и са богати на минерали, които подпомагат синтеза на отделните витамини. Това е в общи линии, което можем да кажем за българската червена капия. Благодаря ви, че посетихте нашия канал.